Мой роден Балкан. Обичам родените от теб и за теб песни, дошли от стари времена, когато хората в мъки и неволи обръщали плача във вик, а вика в песен. За кой ли път се връщам назад в твоята памет и набирам сили и мъдрост. И тръгва моят синовен път през теб към теб. Може би от тук, от Байовската пещера, започва твоята история, мой роден край. Чувам тежки стъпки, силни, непокорни. Дели Пало, Толю Таков, Лазар Павлов и други казали, тук ще бъде. И дали живот на махалите Делиевци, Брашленица, Дивчовото, Еловдол, Платуница, яки български родове, раждали се, множили се. Пазени от зеленият обръч на горите, далеч от погледа на поробителя, живели в труд и неволя моите деди. Дошла 1801 година. Сирни, заговезни. Да се знае и помни, кога додоа кърджалиите, записва в църковната кондика поп Кръстю. Те изгория цело Тетювене и погубия половината от ората. И се ражда песен. Ядоса се дели Пало, па си събра тетювенци, крушовдолци, дивчовчани, черновчани, камендолци. Година 1867. Връх Картал. Срещат се Филип Тотювата и Панеот Хитовата чети. И пак гръмват срещу отомански орди чифте пищови и кремаклийки. И се ражда песен. Зелен се байрак вееше, байрака в ръце държеше дякона Васил Левски. По тайна пътека Петко Милев Страшният отвежда дякона в бащината си воденица на край село. Може би тук, под прикритието на нощта, шума на воденичното колело и кречетало, черновичените Въло Станчев, Марин Станчев, Йото Генков, Атанас Таков и Цано Генков, заклевайки се, стоплят с горещите си устни студената кама. По-късно те ще участват в обира на турската хазна от Велги в Диарбекир. Бунтовната 1876. Близо до Острилската пещера спират конници от хвърковатата чета на Бенковски. Целуват за сетен път прострелените знамена. Бедният колебар Нео Крачунов укрива бунтовниците в пещерата. Виждам го с вързани ръце, прибит, окървавен. Виждам отомански саби да просветват, да обещават свобода на предателя и смърт на непокорния. Реката го прегръща и го повежда натам, където верността се заплаща с живот. И отново се ражда песен. Изскочи той от моста в миг, и нито звук, и нито вик. Потъна, дъното мълчи, над него лудо вид бучи. Като стон, ехото повторило екото на пушки. Загиват ботевите четници Илия Пандурски и капитан Никола Войновски. Може би твоя вопъл и вик, мой роден Балкан, е бил чут от руските витязи. И с тях идва свободата.
С братушките крачал и земнякът от махала Платуница, опълченецът Братой Петков. Разузнавачите Цано Велев и Антио Панчев са хванати, жестоко изтезавани и умъртвени. Диарбекирските заточеници Йото Генков и Марин Станчев загиват от лавина близо до своето село. За този ден и за всички идни свободни дни, за моя и за вашия свиден живот, мои братя, и за вас, потомци, паднаха те в Илинденското въстание, във войните от 1912 до 1918 година, в Отечествената война. Твоята история, роден край, е написана с кръв. Прелиствам потъмнелите от мъка и барут страници и откривам новата, сегашната, на която ние живите пишем твоята летопис. Ето го днес, моя роден Балкан. Не са забравени старите хайдушки пътеки. По тях ние вървим, за да стигнем и продължим по новите пътища. Мека и сочна е тревата под нозете ми. Ръцете ми с любов и нежност докосват твоето плодородие. В мен и в бистрия въздух се лее песента на косите. И шепите, и сърцето ми са препълнени с златно имане. Тук всеки плод е сбъднато обещание за богат живот. Ручи от зелено и сино, от хлад и синева се спускат по твоето било, роден Балкан, и озаряват пролетните дни на моето село. Всеки дом е отворен за мен и за всички. Всяко цвете е стрък от бъдеща китка за добре дошъл, за сватба или знак за обич.
Това е моето село. С стопанските си дворове, пълни с добитък, с многото цветя, с новите си къщи. Той е първенец в страната по изграждане, благоустрояване и хигиенизиране. До старите бойни знамена стои едно ново, символ на мирна победа в мирни дни. Знамето на Министерския съвет и на Националния съвет на Отечествения фронт. А селото ни беше бедно. Разпръснато на махали и колиби, без пътища. С буйна кръв са балканджиите, по сърце юначни, но и жадни да преборват живота не само с ръце, но и с разум. Златно семе пося още през 1895 година учителят социалист Марко Велев Тетевенеца. От крехките кълнове избоя по-късно силата. Първата партийна организация в черни вид. Годината е 1918. И друга паметна година съхранява родолюбието. През 1867 година жаждата за знание създава първото училище. Поколение след поколение пристъпя училищния праг и пренася негаснещите искри на познанието. И моят път е осветен от тях. Орден с ликовете на братята Кирил и Методий е скътан сега в куприната на училищното знаме. Над 120 възпитаници на училището с полувисше и висше образование. И с техния опит и знание селото става все по-хубаво и животът по-добър. Може би сте слушали наш Маринчо, народния певец. Радиото разнася песните му надалеч, а той остава тук, при корена, при извора на неговите песни. И те огласят този богат край, където разцъфва всяка човешка дарба. До вечера ще те чакам тук, когато изгрее луната. Добре, ще дойда. Абе, Суля, ти знаеш ли... Стоп, не такава, нали ти казах, ти оттам изнес, върни се, по-бърже. Хайде по-бърже. Масовка, почти. До вечера ще те чакам тук, когато изгрее луната. Добре, ще дойда. Абе, Суля, ти знаеш ли защо моя майстор и твоя хожда нещо... Чета, видяхте ли тъдя в едно теле? Не сме... Стоп, не така. През 20-те години на века едно магазинче, а сега са 12. И 3 търговски дома в центъра, в Дивчовото и Остриля. Електроцентралата я построихме през 1946 година. От тук се ръководи цялостната дейност по дърводобива и залесяването. Над 2 милиона кубически метра дървесина ни е дал до сега Балкана, а от платата залесени на 28 000 декара с повече от 8 милиона фиданки, собствено производство. Боатинският бук. Той печели първа награда по качество на дървесината още през 1927 година в Анверс. Удостояват го с златни медали в Атина и Дрезден. 1945 година. Открива се шперплатната фабрика Султнас. По-късно прераства в завод Капитан Войновски, носител на 2 ордена Червено знаме на труда и на много други награди. Тук 1 кубически метър шперплат се произвежда за 29 часа, при средно световно постижение 32 часа. Голяма част от него се изнася зад граница и разнася славата на Боатинския бук.
Наред с труда хората от Чернивид обичат и песента, и хорото, и словото, защото широки са техните души. Пословична е тяхната доброта, сърдечност и гостоприемство на балканджии. Добре дошли на нашия събор. Другарки и другари, само с задружен труд и постоянство в близките няколко години нашето село Черневец ще стане по-красиво, по-богато. Ние имаме сили и вяра, защото ни води и обединява правилната партийна линия, защото всичко се прави за благото на човека, на целия народ в нашето мило отечество, Народна република България. Да ви е честита наградата и на всички жители от селото. Пожелавам много здраве и големи успехи. Моля другаря Райко Райков да получи знамето и грамотата.
Утре ще рано да стане. Иhlele brainole coladele, dagnole dane coladele, ihlele brainole coladele. Gospodine, otvori ni čemšir porti, će ti idem dobri goste koledare. Нема прескочиле! Гърбаджиите! Най-убавия на тебе ще дам. Дерли, берекетлия, да даде Господ живот и здраве в тази каща. Да даде Господ пълни хамбари с кукуруз, мазите пълни с картофи, ябълки и круши, пълна къща с деца, мъжки и женски, и колкото звезди по небето, толкова здраве по децата. Сурва година, пълна къща с коприна, класна нива да налее, плод в градина да озрее. Сурва, весела година, до година до амина, житен клас на